почнах да практикувам разни неща, такива, които самата визуализация ме караше да се чувствам добре, обнадеждена, щастлива, благодарна, вдъхновена. И практикувах тия емоции, ама ги практикувах като войник. Едно е да си професионалист, друго е да си хипар. Много има такива отвяти хора, които са много, нали, на чувствам. Днеска не го усещам, утре го усещам и така. Така не се живее. Това не... Да. Това буквално така не се живее, това не е окей. Ако си отговорен към себе си, естествено ставаш отговорен и към другите. Идеята за мен е да видя и аз дали мога да ти помогна, защото ако ми кажеш неща, с които аз не се чувствам компетентна да ти помогна, в никакъв случай няма да се ангажирам. Това е тотална отговорност, която всеки човек, който работи с хора, трябва да поеме и трябва да я наистина осъзнато, защото майната им на парите човек. Освен това, че нали, имаш тази организация Кванта, с какво друго се занимаваш реално? Какво правиш? Каза коучинг. Да, това е така новото ми амплуа от известно време. Аз и преди това съм го правил, просто беше под друга форма, но сега от известно време в смисъл, аз като цяло в началото си започнах с YouTube, след това плавно премина към събитията, т.е. Кванта и в последно време някакси при мен все така става, че Вселената ме насочва по някакъв начин и изкачат някакви нови възможности, които пък аз съм си мислила за тях преди това, но не съм задвижвала нещата. И изведнъж се случва нещо, което така ми пустила пътя. И така започнах и с коучинг да се занимавам и сега работя индивидуално с хора, нали, така, за постигане на така лична трансформация. Аз от това разбирам. Да. Да, защото при мен, как ти кажа, всичко тръгна от моя личен опит, т.е. аз много активно започнах да работя с осъзнато с това да се трансформирам и променям по начинът, по който на мен ми харесва и искам. И съответно това започнах да го предавам и на хората. Защото ти знаеш, има два основни начина за промяна. Единият е отвън, с някакво външно събитие, което травмиращо или не, няма значение. Случва се нещо голямо външно, което искаме, не искаме, нас ни променя. И другия вариант е вече отвътре, който е, как да кажа, по-квантовия начин и по... на новото време. Това е личностното развитие. Да се променяш така, както искаш. В насоката, в която на теб ти харесва. И аз асистирам на хората да го правят така, как да кажа, качествено и осъзнато и просто подсказвам подходящи ресурси, които биха могли да помогнат. Като коуч, реално повече ги насочваш с въпроси и така нататък, или им даваш и идеи малко като ментор? Бих казала, че комбинация от двете, защото въпросите имат за цел да човекът наистина сам да достигне до осъзнаването, за които е готов и до които трябва да достигне в този момент. Защото първо, от едночасов опознаването на един човек отнема време. И това не става с аз имам силна интуиция, да, мога да усетя, мога да предположа, но когато става въпрос за работа с индивидуално с човек, тогава трябва да имаш една много сериозна отговорност и наистина внимателно да се подхожда. И съответно въпросите имат за цел точно да човекът сам да открехне портите на собственото си съзнание, на собствените си програми и съответно да се разкрие до там, докъдето той е готов в момента, пред самия себе си. Защото аз мога да забележа нещо и да го кажа и ако човекът не е готов да го чуе, директно ще има отпор, директно ще има съпротива и няма по никакъв начин това да му въздейства добре за развитието и няма смисъл. А вече от друга страна, нали, коучинга, т.е. менторството, което ти спомена, го има. Т.е. когато ние заедно с клиента достигнем до разбирането, че до някакво ограничаващо убеждение, с което той иска да работи, е готов и така нататък. Оттам насетне вече аз асистирам с определени ресурси, които, разбира се, са съобразени спрямо самият клиент. Тоест, не медитацията, да кажем, е ресурс, който аз употребявам и това за мен е нещо, което най-много ме е трансформирало. Не веднъж съм говорила за това, но не е за всеки. Не е за всеки работи по същия начин, по който за мен. И всъщност това е моята работа да усетя, да видя, да преценя за всеки какво би могло да резонира, предлагам, човека избира и така нататък. Да, много готино. Ти даже имаш водени медитации в канала ти в YouTube. Много, да. Да, аз съм слушал някои от тях. Даже ми пратиха онзи ден, за една, която уж 8 да слушам. Да, не го направих.
Яко, добре, много се радвам. Ма не го направих, за съжаление. Не го направя, аз мисля, че го направя. Не го направих, за съжаление. Малко нищо ще ти дойде момента. Виж, в 8, не 8 се тая. Смисъл, когато да, нека ти бяха хората поводили малко по тая дата. Беше много така интензивно, да. Много неща се казаха. Бяха доста и така контрастни мненията. Едните бяха такива, да, задължително това е много силен портал, трябва да се манифестира. Другите бяха не ретрограден Меркурий, Сатурн, в не знам си какво. И аз някаква съм такава хора, това няма никакво значение. Буквално, ако го усещаш, го направи, ако не го усещаш, не го прави. Се тая. Буквално е се тая, няма никакво значение. Това са неща, от които можем да се ползваме, как да кажа, не да ни контролират. Това е идеята за мен. Да не бъдем жертви на астрология, нумерология, всичките тия неща. Това са ресурси, които ни помагат да се опознаваме и да опознаваме другите, но не и да как да кажа, не е здравословно те да предизвикват страх в нас. Или да се подчиняваме. Аз малко съм това така. Да се подчиняваш на нещо такова. То също е с книги и други учения и така нататък. То всичко е да си изкараш кое ще ми е полезно на мен, кое няма да ми е полезно на мен. Аз така ги виждам. Именно. И в какъв момент? Не всичко е за всеки един момент. Това е. Така че съм съгласна. А как се развиват нещата с кванта реално? Правите събития? За какво са тия събития? Да, кванта вече от януари месец ще стане една година, но има време до тогава но се развиват доста добре, много ми е така... Много съм щастлива с този проект. Той е буквално продължение на мен и правим... Сега, събития има всеки месец. Така ли? Да, всеки месец, даже някои месеци по 2. Зависи от месеца, зависи от това какви възможности съм взела или създала. И да, но в общи линии те варират от водени холистични практики, лекции, женски кръгове, ретрити, фестивали. В общи линии това е така. Това са разновидностите. Като в последната година... Ти знаеш, аз преди това... имаш всеки да си бъде, даже с чашката ми, всеки да си бъде. Да. Организацията старата, която бяхме с бившия ми партньор Ростислав, още от тогава си ги правим тия неща и забелязах как след като закрихме този проект и създадох Кванта, някакси покрай периода в живота ми естествено стана така, че много повече женски събития отпреди започнах да правя. И съответно тази година бих казал, че малко женските кръгове бяха така наблегнах на тях, ама несъзнателно, просто така се случи. Но тази година ще е малко по-различно и много ми се ще мъже да включвам повече. Аудиторията ми е повече жени. Има и мъже, но за повече жени и съм си говорила с някакви мъже, които казват, да, ама то аз какво ще правя тия събития, то само жени там, не знам си какво. Но всъщност има. Ще запознаеш повече жени? Примерно, буквално най-малкото, буквално, да. И даже сега ще дам един пример. Участвах като гост-лектор на един ретрит. Той беше спортен, не ретрит, по-скоро спортен лагер беше. И там така се случи, че първоначалната идея беше да бъдем само жени. Аз бях подготвила лекция за женска енергия и в последния момент, буквално 2 дни преди да заминем, организаторката ми каза, и така, всъщност записаха се и доста мъже и реших да ги допусна. И аз бях някакъв добре, няма проблем, просто ще променя малко лекцията, да бъдем баланс между мъжка и женска енергия. Така, стигаме до лекцията и моето предположение беше, че когато започна да говоря има преди, че това са спортисти. Тоест това не са хора, не е моята аудитория, това е чужда аудитория, които са хора, които харесват здравословното, но през друга призма. И съответно аз очаквах как мъжете ще станат и ще си тръгнат на втората минута. Но, аз бях удивена, за първ път ми се случваше това нещо по такъв начин. Буквално жените мълчаха през цялата вечер, мъжете бяха много активни, много споделяха, много красива, супер дълбока дискусия се получи. И се получи точно защото създадохме една безопасна обстановка, безопасна среда, в която буквално цареше думата приемане и наистина имаше отвореност от всички. Аз смятам, че съм отговорна за това да подам така, как да кажа, началният тон на създаването на тази обстановка, обаче хората се включиха перфектно в този момент и бяха наистина доста така активни и пак казвам, особено мъжете. И аз всъщност тогава си мислих как все още жените са предимно в тия среди активни, ползващи се не изцяло, знам, че не изцяло, но все пак мъжки кръгове има много по-малко. Да. И така, което е... И затова всъщност искам да
приканя повече мъже да се включват, защото има много смисъл от тях. Аз и на женските си кръгове също допускам мъже, защото женските кръгове не са само за жени и мъжът всъщност играе ролята на един много така силен, стабилен стълб в този момент. И така че мъже, ако слушате, заповядайте. Да, доста си е хубаво. По принцип, според мен мъжете имат много голяма нужда от това да споделят. Да. И много малко възможност това да го направят реално. Точно. Всъщност, добре, мен ми е интересно нещо всъщност да те питам. Как изобщо, какво те потикна в живота ти да започнеш да правиш нещо такова? Не само да помагаш на хората, нали, като коучинг или като с кланта, с събития, а изобщо със себе си. Това е много интересен въпрос. По принцип, от малка го има това усещане То не е усещане ми, по-скоро от малка отвътре ми идва да предразполагам хората и да винаги са ми споделяли, винаги са ме чувствали като така една личност, пред която могат да се отворят. И си спомням как още от дете, примерно 12-13 годишна, майка ми казва, че ти си за психолог, трябва това да правиш и да станеш. И съответно това ми беше и първоначалната идея, защото ми харесваше да го правя, чувствах го отвътре. Но по-нататък тотално ми се така в друга времева линия влязох и живота се промени. И всъщност много естествено, когато започнах да си влияя и да си действам, когато поех отговорност, с две думи това е. Аз поех отговорност за собствения си живот и си казах, виж какво, ти си тази, която избира как ще приема реалността. Случват се гадни неща, случват се хубави неща. Ти си точката, която избира как да се чувства, как да мисли и как да възприема тази реалност. И в момента, в който си го казах и започнах да го практикувам, след известно време видях, че това има значение. Това прави различна реалността ми, това прави различен живота ми. И по естествен начин аз просто много се вдъхнових и много вдъхнових се от тая лична промяна и трансформация, която преживях и всъщност преминах от някакво имах склонност към депресия, някакво такова леко тъжно момиченце, което постоянно беше жертва на нещо. Преминах в това да съм някаква супер щастлива, жизнена, ведра, винаги, не винаги, но да кажем, това е най-потентната ми емоция, нали? Да съм енергична и да съм хепи и така нататък. И в един момент хората естествено започнаха да се привличат от това нещо, почнаха да искат да разберат как преживях тази трансформация, какво съм направил и така нататък. И оттам насетне лека по лека се превърна в собствена мисия. Аз буквално се чувствах толкова щастлива и изпълнена, без да има външен фактор, който да влияе на това нещо, че исках всеки да може да изпита това, което изпитвам и аз. И съответно започнах да говоря много за това нещо. След това дойде YouTube, през YouTube и така нататък. И то просто много естествено случиха нещата. Но за мен това е основното, изпълненото, истински изпълненото и отворено сърце. То не смята, той е в изобилието е по естествен начин. То не смята, че ако другите са щастливи, за него ще има по-малко. Или ако той е щастлив, другите ще бъдат ощетени. То знае, че колкото по-щастлива съм аз, толкова по-щастливи ще са другите и искам другите да изживеят това нещо, защото е велико и защото то няма свършване. С думи това е. Така е. Всъщност, добре, кое ти помогна да преминеш, както каза, от това момиченце, което е тъжно, леко. Тъжно, да, така, към това, което си в момента, Филипа? Медитацията. За мен това беше така повратната точка, защото с медитация аз започнах да практикувам други емоции. Това е. Защото хората са това, което са практикували. Ако аз дойда и ти кажа, аз съм примерно тъжна в последните месеци или просто, да кажем, темперамента ми еди какъв си или съм по-кисел. Аз мисля, знаеш, че хората имат едни такива черти, които ние наричаме черти от характера, но тези черти от характера са просто нещо, което те са емоция, която те са практикували дълго време. И съответно аз, когато се запознах с идеята че ти можеш да измениш мозъка си по определен начин,
И тогава започнах да практикувам. Буквално сядах и за мен медитация казвам, защото ми беше по-лесно да си затварям очите и да изключвам външната позната реалност, която предизвикваше същите стари емоции. Затварях си очите, изключвах се и мечтаех. Буквално си представях какво е възможно за мен. Това, за мен така започна процес и това ми беше много лесно да го правя, защото това го правим така или иначе в ежедневието. Просто аз го правих осъзнато, така наречената визуализация. Какво искам да ми се случи? Искам да ми се случи да живея на морето, да се събуждам и да виждам гледката отвънка и да ме будат слънчевите лъчи. Примерно. Какво правя? Сядам сутринта и си представям това нещо как ще се случи. Аз вече знаех, че когато визуализираш, така или иначе нещата се нареждат така, че да се случат. Това контролира изборите ти по несъзнателен начин и така нататък. И аз започнах да практикувам разни неща, такива, които самата визуализация ме караше да се чувствам добре, обнадеждена, щастлива, благодарна, вдъхновена. И практикувах тия емоции, ама ги практикувах като войник, разбираш ли? Тоест, всеки ден аз имах определено време, в което сядах и практикувах. И това си беше моето време на практика, в което сядах, прибирах се преди вечеря, беше тогава, прибирах се от университет, сядах и за 2 часа. Отделях си време, в което да не съм притеснена. 2 часа си Да, защото 2 часа, когато си казваме, когато си отдели човек малко време, 20 минути сутрин, винаги има едно усещане, че си пришпорен от времето. Аз затова и започнах в началото да го правя вечер, защото много хора препоръчват сутрин да се прави тази практика. В момента аз го правя сутрин, обаче вече съм овладяла способността да преминавам в това състояние за секунди. Докато тогава ми отнемаше много повече време. Тогава ми отнемаше примерно 20 минути да седна и да се концентрирам и да изляза, да се отпусна точно така и да изляза от познатите емоции, които съм преживяла през деня, които са недоволство, раздразнение, не знам си, недостиг, всичките и тия неща. И ми отнемаше време аз да се откъсна от тази личност и да визуализирам друго нещо до степента, до която вътрешно емоционалното ми състояние да се промени, хормоналното ми състояние да се промени. Това отнема време. И когато си кажеш 20 минути, да, ти може би ще успееш за 2 минути да го задържиш, ама not enough. Не е достатъчно. Просто малко по-дълго време и не исках да съм притисната от времето, защото когато знам, че трябва да тръгна за лекция след половин час, нон-стоп си мисля колко ли е часа, дали не закъснявам, поглеждам телефона и така нататък. И това е... ако искаш наистина да го правиш като хората, просто не е окей. Отдели си време, в което да знаеш, че няма да си притесняван, че няма да бързаш и си казваш, това е моето време за практика. И всъщност аз даже тогава предупреждавах се квартирантите да не влизат в стаята, да не ме притесняват. Тоест, наистина, много бях приела на сериозно този процес и така би следвало да предприемаме като цяло личностното развитие. Защото това си е работа. Това е буквално нещо, което не знам, някой ако ме слушаш ще каже, боже, колко си козирожка. Най-вероятно да, обаче просто по този начин за мен проработи структурирано, да се отдам на процеса, да си практикувам всеки ден в определен час, т.е. да създаде една рутина и това да стане част от моя живот. И до ден днешен е. Това говорим за 2019 година, аз тогава започнах. То ти е навик в крайна сметка. Абсолютно навик, да, абсолютно. Без значение какво. Пак ли 2 часа отделяш на него? Не. Вече нямам нужда от 2 часа. В началото имах нужда от 2 часа, за да може да препрограмираш. Точно така, да вляза в това нещо, да се оставя. Хубаво е в началото да се... Тоест аз всеки ден се така подбутвах малко повече. Тоест, ако днес, примерно, успея вляза в състоянието, в което искам, изпитвам благодарност, пълнота, любов, вдъхновение, всичките тия емоции и ги изпитам. И в момента, в който ги изпитам, веднага, коя е мисълта, която идва? Ето, успях, добре, направи го, вече може да приключваме. Време е за хранене, време е за Инстаграм, време е за имейлите, бла-бла-бла. Добре, обаче това нещо, ако се подбутнеш още малко и си кажеш, айде още един път да вляза в това състояние и да го задържа още 10 минути. Да видим какво ще стане. 10 минути днеска, следващия ден още 10 минути и така нататък. И ето това прави разликата. Това е майсторлъка. И когато... и сега вече, понеже сега нямам нужда от то се усъвършенства, всяко умение, всичко, което... Аз това така на практика, абсолютно. Всичко, което практикуваш, се усъвършенства. Да бъда благодарна и щастлива, се усъвършенства. В момента, когато случи нещо неприятно, аз да умея да трансформирам тази емоция на защо на мен,
как така, колко тъпо, че това се случи. Да, окей, изживявам го, оставям го, ама преди 5 години, ако случи нещо такова, ще съм месеци в тази емоция. Ще съм такава, как може това нещо да се случи, колко тъпо, колко... Примерно раздяла с гадже, да кажем, или нещо е такова, нали, говорим за по-сериозни неща. Но дори малките неща, като случи нещо тъпо, през деня, да спукаш гума или някой да те издразни или нещо. Хората зададат много дълго време в тази емоция. Идеята не е да потискаш, т.е. да оставиш да я изживееш, но да има един момент, в който да си кажеш достатъчно, приключваме и да трансформираш това нещо в благодаря, че не се случи нещо по-лошо. И ето това също се усъвършенства. И всъщност в момента много по-малко време ми е необходимо да вляза в състоянието, да го изживея. И то, как ти кажа, ти когато работиш с мозъка си, с тялото си, то в един момент вече е програмирано за любов и за щастие. И много по-бързо, нали, имаш повече синхроничност вече след това. Точно, да. Всъщност, какво се изразява това нещо, да влезеш в такова състояние? Какво се случва в главата ти, като мисли и така нататък? Имаш предвид по време на самата медитация ли? Ами, различно е. Зависи какво правя. Обикновено винаги гледам да имам някаква цел на медитацията, защото иначе е малко хаотично и нищо не правя. Един вид. Нагласа някаква да. Ами да, цел буквално. Ами цел по-скоро. По-скоро цел, не е нагласа, някакъв ми пример цел. можеш да видиш? Ами да, например, днес ще се освободя от емоцията на страх, защото съм забелязала съм, че последните дни изпитвам малко повече страх, малко повече недоверие. Посъзнавам тая емоция, усещам, че го изпитвам и съм някаква такава, това пък за какво, откъде и накъде. Айде, утре ще медитирам за това нещо и на следващия ден сядам, няколко дни си отделям за това нещо, сядам на сутринта и си правя някаква визуализация, в която си представям как тази емоция напуска тялото ми и на нейно място приканвам доверие, любов, вдъхновение, някаква извисена емоция. Да. И практикувайки я, ще си визуализирам нещо, което искам да стане. Тук вече няма край, няма предел. Един ден, защото когато опознаеш процеса, той започва и да се разкриват се повече и повече хоризонти. В началото съм визуализирала за някакви, как да ти кажа, материални неща, ама не е примерно имам кола, ами примерно много искам да ми се получат нещата, да взема, тогава, да кажем от Холандия, да се прибра в България, много искам да ми се получат нещата, така че да се... Исках в Испания да замина, сега сетих. И исках да взема определен апартамент там, да си наема и да ме вземат на работа. И исках по определен начин да ми се стъкат обстоятелствата. Да. И аз всяка сутрин визуализирах това нещо. Как се събуждам, как получавам имейла от работата, че са ме взели и така нататък. Визуализирах такива неща. Вече по-нататъка започнах да се изменят тия медитации, започнах повече да работя така чисто енергийно, да визуализирам определени енергии, с които работя, чакровата система, представям си как зареждам целия си път. Все повече и повече започнах да имам доверие в висшият разум и да се отпускам и да няма толкова контрол над събитията, защото в началото много хора така тръгват, искат да получат нещо, примерно искат да си купят нова кола, чуват за визуализация, прочели са тайната, например, и започват да работят върху това нещо. Но когато работиш върху това нещо, в един момент виждаш, че това не е всичко, това не е цялото. Има много повече отвъд, но няма никакъв проблем да започнеш с това. И така, и сега вече много зависи от деня, но мислите са, как ти кажа, те си, даже не съм сигурна как ти отговоря, защото повече са картини при мен и с картини работя. Визуално става реално. Визуално става. Което пак съм забелязала, че като се тренира този мускул на въображението, на визуализацията и става по-пъстро, става по-разнообразно. Сега много работя върху, понеже ти казах, нали, че това с коучинга, с менторството от едно известно по-скоро време и сега визуализирам за това нещо, да бъда аз от полза, максимална полза за клиентите, с които работя. Преди това с събитията по същия начин. С полето работя много. Нали, енергийно поле. Да, с квантовото поле. Всичко работя през квантовото поле, но мислята ми, че зареждам полето по такъв начин. Разкажи малко за това. Какво е това квантово поле? Това е доста така, как да кажа, всяка една визуализация, която се прави, изисква работа с квантовото поле, което е полето на
всички потенциали, всички възможности, информационното поле около нас. И съответно начинът, по който аз работя, е именно това. Примерно предстои ми събитие и свързвам се с полето, което това може да изглежда по всякакъв различен начин за всеки човек. Свързвам се с полето и така си представям как цялата любов, на която съм способна, зарежда, влизам в събитието, нали, представям си как изглежда, къде сме и така нататък, представям си как цялата ми любов го зарежда, стремя се да съм чист канал винаги, т.е. Аз повече се възприемам като канал, а не толкова като от мен личностно да канализираш информацията. Точно така, да, което изобщо не е нужно да звучи като някакво, нали, супер, вау, екстрасенс и такова. Изобщо ние постоянно канализираме информация, всеки го прави постоянно. Въпросът е, че някой път може да е осъзнато, друг път не. И става осъзнато в момента, в който започнеш да наблюдаваш процеса и започва, и при мен, как стана, за себе си ще говоря, започна да наблюдавам процеса и започна да наблюдавам как се чувства тялото ми в моменти, в които канализирам. И тогава се стремя да бъда тотално, примерно събития и така нататък, но и в разговори с хора, в разговори с някои случайни минувачи и така нататък, случва се постоянно. Просто си стремя се да съм чист канал и информацията да тече леко през мен. И по този начин си зареждам полето и съм забелязала, че има разлика. Има разлика дали ще зареда полето или не. Някакси смисъл... дали ще направиш няколко такива медитации предварително, примерно, за събитие и после като отиш на събитието, какво се случва? Да, ако не направя и някакси е малко хаотично. Аз се чувствам хаотична, малко едно такова, как ти кажа, идват... Дали това е плацебо? Абсолютно е възможно да е плацебо. Тотално е възможно да е плацебо, ама има ли значение? Да, работи. Разбираш ли? Буквално аз съм на този принцип, защото абсолютно може да е тотално плацебо, може тотално, как ти кажа, да е моя илюзия, че това се случва, но факт е, че ми помага да правя по-добри събития. Да. Има ли то добър резултат? За мен няма значение как. Абсолютно да. Аз затова защото много хора съм чувала и за хомеопатията, примерно така да казват, за какво да си пред за вода, примерно. Аз разбирам принципа на хомеопатията и тотално знам, че работи и знам, че има причина да работи, нали? Което е научно обяснено, нали, въобще не е такова. Но в крайна сметка, не е ли по-добре да си дам парите за вода и да някакси на плацебо и мисълта ми да се излекувам, отколкото да си наблъскам именно. Примерно, или да си наблъскам организма с химия, която реално има токсичност за организми. Тоест, да, така че е възможно. Възможно е, да. Да. Замисляла съм се. Аз се замислям просто за това нещо, защото реално погледнато това всичко ни е в главата. Абсолютно, да. В крайна сметка, чрез медитацията, поне по това, което аз съм изживял, чрез медитацията се вкарваме някакви определени мисли в главата. Съзнателно, естествено, защото като имаш насока, то става съзнателно. И като ги вкараме тия мисли в главата, те вече започват те влизат в подсъзнанието след това и започват да създават вече някакви пътеки на, как да го кажа, на действие. Точно. Защото всяко едно решение, което го взимаме в живота, то ние не го взимаме с мозъка. Аз това го научих до преди година и нещо. Ние го взимаме, той идва отвътре, с сърцето го взимаме, то го взимаме много преди и изобщо мозъка ни да знае, че ще взима решение. Да. Което идва от подготовката преди това, реално. Да, това е много готово. Много, да. Значи наистина няма значение дали е плацебо или не. Тотално, щом работи. Щом работи по такъв начин, че да се случва намерението ми, нали, което е в крайна сметка да бъде от полза на хората. Това, което правя. Това, нали, събитията или коучинга няма значение. Да. Всъщност ти ли си вложи събитията в Кванта винаги? Или каниш гости още други? Каня. Много пъти правя колаборации. Сега не винаги съм участник под една или друга форма, поне до този момент такъв е бил формата. Участник, като имам предвид, нали, едно фасилитатор на нещо, дали няма значение на какво, на някакъв процес. Но правя много колаборации. Даже бих казал, че повечето ми събития са в колаборация с някой друг. Харесва ми да работя с хора, харесва ми да срещам нови, с които да случваме събития. Със сигурност не работя с всеки. Тук много се доверявам на интуицията ми и на опит, разбира се. Тоест... Какво постигнал все пак човека?
Какво през твое минало? Не, по-скоро имам предвид опит мой личен. Тоест, ако примерно някой ми предложи готина идея и аз не винаги съм някаква такава, интуицията ми, какво ми казва в този момент, предлага ми готина идея, съм някаква, може да го случим. Да, може да пробваме. Пробваме един път, ако на мейския в работа с човека. Да, се тая. Приключваме, нали, просто. Но да, занапред мисля да малко повече и сама да започна да правя събития, защото да се предизвикам. Защото предизвика се... обичам да излизам от зоната си на комфорт. Това е интересно за мен. Тоест не знам колко интересно, но просто е факт. Март месец, точно 8 март беше първото ми събитие, което направих сама, което беше доста така... Беше ме страх, определено. Защото, нали, сещаш, че ако съм с някой друг и някакси отговорността е разделена. Ако не дойдат хора, нали, да, тъпо и за двамата, нали, но все пак някакво ще си лафим някакви неща, ще се успокоим един друг и така нататък. Да, докато като си сами някакво човек, просто в смисъл много лесно можеш да интернализираш целият процес и да започнеш да се замислиш защо, какво ти не си направил правилно. И не само какво ти не си направил, ами в много случаи, поне в моят случай това се случва, че започвам да си мисля какво в мен не е наред. И това много хора по такъв начин интернализират, когато нещо външно не се получи. А то в много случаи изобщо няма нищо общо с теб. Нали? Като личност, с действията ти със сигурност. Но като личност ти самият не. Тоест, това, че примерно правя събитие и не се съберат достатъчно хора, това не означава, че не е имало силно разочароващо. Случвало се да има малко хора, но силно разочароващо не, честно казано. Но определено се случва да има малко хора. Но така да съм тотално разтресена и никой примерно да не дойде, чукам на дърво. Господи, нали? Не се е случвало, не. Но да кажем, че това, ако се случи, нали, хората много често биха си помисли, че нещо с тях самите не е наред. Тоест, те не са достойни, нали, на много subconscious, на много подсъзнателно ниво, но и че просто все едно нещо в тях не е наред. Не са достатъчно интересни, не са достатъчно нещо. И съответно мен беше страх от този процес да не го изживея и да не се случи това нещо, но като си съзнателен за това нещо, разбираш, по-скоро идеята ми на това, което казвам е, че фокусът в такива моменти би било по-полезно да се насочи към действията, които не си направил достатъчно, а не самият теб. И всъщност пък в моят случай това, което се случи, беше, че събитието беше изпълненото, което някога съм правила. Беше велико, беше само женско събитие и наистина много хубаво се получи. Така че останах доволна и така. След това направих още едно, което пък въобще не се изпълни толкова. В смисъл, че беше и друга тема, беше и друго такова. Тоест, То много зависи, много фактори има на цялото нещо. Много фактори има. Много. В смисъл, едното е на 8 марта, нали? Най-вероятно някаква тема е била. Женска енергия. Именно. Смисъл... Ама пък от друга страна, на 8 март, нали сещаш колко събития се случват? Тоест, никога, аз това толкова много съм разсъждавала и никога не можеш да кажеш датата ли е, ти ли си, твоите действия ли е, реклама. Много фактори има и е буквално от път на път. Първия ретрит, който някога направих, който беше още всеки да си бъде, се изпълни за един пост. Качихме и се изпълни. В смисъл, буквално всичките места се запълниха и така от нищото. На същите дати, по случайност между другото, следващото лято направих ретрит, който тотално обратното. В смисъл, всеки беше някакъв такъв, супер е много яка идея, ама датите не са ми удобни, няма така беше. И аз бях някакъв такава човек, то просто никога не знаеш. Никога не знаеш и тук при мен се включва този механизъм на доверие в полето. Да. Доверие в това, че то събира правилните хора в точното място и това, което е от моя страна като намерение е просто да бъда от полза. Това е. Оттам насетне, който, каквото, както и така нататък. Добре, имала съм събития на минус. Втори ми ретрит беше на минус, примерно. Мисля, че въобще не беше, нали, от финансова гледна точка успешен, но пък от друга гледна точка, т.е. хората, това, което те получиха, тези, които бяха там, супер. Много добра обратна връзка. В групата се писаха след това няколко момчета писаха след това колко момчета, между другото, имаше. Писаха как буквално им се е променил живота, променила се хода на събитията, действията им в ежедневието, което, казвам ти, за мен е абсолютно достатъчно.
супер. Значи съм си свършила работата добре. Ето това ти е намерението. Ти го Точно, казваш. Да помогнеш на хората, защото като това е намерението, като това е изпълнено, то няма какво да те направи нещастна, дето се вика. Точно, да. Точно. Да. Защото в един момент те парите нямат значение, реално. Те винаги имат. Те винаги имат значение, но знаеш ли какво? Това, което на мен ми помага да нямам... как да кажа, тази стагнация... Не стагнация ми, ценно да не се... тревожа до такава степен за... Разбира се, аз имам много моменти, в които истински изпитвам, как да кажа, оцеленчески емоции покрай парите и така нататък. Да. Мисля, че всеки е така. Буквално, да. Особено нашата възраст някакси, да. Но винаги си напомням за принципа на изобилието. Винаги. И в такъв случай, в който ретрита ми е на минус, буквално мисълта ми в мене... Какво е това? Как се изразява това нещо? Принципа на изобилието. Чуя как да го пиша просто така накратко. Давам от сърце, както, където, от който ще ми се върне. Mm-hmm. Даже ако е от сърце, се очетворява това нещо. Разбираш ли, т.е. това е смисъл, никога не се чувствам ощетена, давайки аз. Да. Няма го това нещо, ето аз колко правя, колко давам, пък на мен аз не получавам от това и от онова, нали, ето тук примерно дадох колко говорих за тази лекция, колко подготвих това събитие, така и накрая нищо. Нали, не получих достатъчно пари. Това го няма като механизъм, защото първо, защото намерението ми е различно и второ, защото особено в началото всеки да си бъде, събитията бяха безплатни, бяха надарени. Нали сещаш колко много хора, събираха се много хора и колко много хора буквално идваха, получаваха аз много добре знам какво давам и много добре знам, че получаваха стойност. Получаваха стойност и от към информация, и от към енергия, и от към, ако щеш, запознанства, храна, напитки, всичко това, нали, което си е било от моят личен джоб, нали, инвестирано. Но за мен в този момент никога не е имало, как ти кажа, авантаджи идва тук, нали, ето българския менталитет. Това много ме дразни, някой да каже българския менталитет. Не е български. Има го абсолютно навсякъде. Да, абсолютно навсякъде го има и до човек. И окей, той ако дойде и вземе от мен, аз не съм ощетена, защото полето ще ми даде. По някакъв начин, откъдето, от който не е нужно на мен да бъде аз ти давам, ти ми даваш задължително. Аз ти давам на мен откъдето, когато, няма значение. Това е доверието и това е изобилието. И аз в времето съм имала моменти, в които, нали, съм се обезкуражавала, примерно покрай YouTube и покрай някакви такива неща, нали. И в цифрите? Да, абсолютно да. Да, защото наистина много как да ти кажа, ти знаеш, там е бавен процес, там отнема време. Сега при някой се получава по-така бързичко. Да, има някакви хора за 2 месеца, по 100 000 гледания, нали? Да, което good for them. Евала, наистина, смисъл. Можем само да се учим, но при мен стана по нормалния начин, стандартния, нали? Има много пъти, в които съм била някаква такава, за какво изобщо го правя това нещо? Честно, в смисъл, за какво го правя? И в тия моменти буквално съм някаква такава по други начини става то обмен. Буквално не, защото YouTube не е за пари прички положения, но дори за тези цифрички, нали, които гледаме. Защо реално го правиш? YouTube ли? Да. Вече има много смисъл, вече има много причини. Вече тогава защо? Тогава аз много се забавлявах, правейки видеята, правейки канала. Имах много... Знаеш, че всъщност в началото с видеята всичко тръгна, защото когато започнах да говоря за нещата, които ме интересуваха, т.е. духовност, личностно развитие пред хора, пред стари познати, които знаеха коя съм старата аз и включително и пред, нали, хора, с които сега се запознавам, много започнаха да ме питат как да правят определени неща, как да медитирам, как да си въведа какво си в рутината. Въпроси. И съответно аз в един момент изписвах, аз много се инвестирах и ангажирах в това, нали? Ти знаеш, ти като почна да се чувстваш добре, искаш и другите, нали? Така и много се инвестираш. Да, особено като са ти близки хора. Точно. При мен даже и такива по-неблизки пак се инвестирах, много така давах от себе си. И съответно в един момент забелязах как пиша ни романи, дълбоки параграфи, в които просто всеки път ги изписвам и в един момент бях някаква такава, знаеш какво? Аз запиша едно видео, в което просто да обяснявам това цялото нещо и просто някой ме пита, бум, пращам му го. И съответно още си пазя тия видеа. И в един момент почнаха, нали, всички ми казваха, имаш харизма, имаш дар слово, почни YouTube. И аз в един момент си викам, що пък не, и без това нищо не правя по цял ден. Накараха те. Да, буквално, да.
И си викам, добре, живях във Варна, тогава и си викам, какво по толкова и без това нищо не правя, дай ще го задвижа това нещо. И съответно започнах да качвам видеа. И аз от момента, в който започнах да снимам, започнах да получавам съпорт от Вселената по всячески начин. Първо и второ, най-важното всъщност за мен беше, че аз се забавлявам с целият процес. Ако изпитвах раздразнение или досада, гарантирам ти унази Филипа, която бях, нямаше да го прави. Защото сега съм дисциплинирана и сега бих минала през досадата, защото нали, ще имам малко по-така поглед в дългосрочен план, докато тогава бях някаква такава, ако сега не го усещам и не ми харесва, няма да го правя, то нали трябва пътя на най-малкото съпротивление, не знам си какво. И така стана обаче, че на мен ми харесваше процесът, харесваше ми да снимам, много се забавлявах, беше ми приятно и снимах и го правих и така за кеф. И малко след това видях, че има, как да ти кажа, интерес от хората. Аз всъщност като качих първото, най-първото видео, което беше снимано даже не нали, лендскейп, ами беше така, че не знаех. И си спомням, че тогава много хора ми писаха и ми казаха, маля, ти си точно за ютубър, много хубаво говориш, много така ти е гласа приятен, така. И така. И стана естествено, но както може да се, не знам дали може да се досети, че всъщност, че аз първите 2 години качвах от дъжд на вятър. Бях много непостоянна, качвах аз имах нали, за цел да качвам всяка седмица, но ако тази седмица пътувам, не качвах. Нямах дисциплината да го правя. Да. И в един момент просто реших да вляза в така друг режим и да го приема аз самата на сериозно. И разбира се, в момента, в който го приех на сериозно, инвестирах, ангажирах се. Известно време след това, година и нещо, започна да има наистина смисъл. То винаги има смисъл, просто започна да има по-скоро отплата, ако мога така да го нарека. Да, от към гледаемост. Да. Готино. Всъщност, ти колко време, кога да се започнала с YouTube? Ноември-декември 2020. Да кажем, края на 2021. Бре, това COVID, какви неща причини? Да. Не, наистина. В смисъл, поне аз това, което аз и при себе си също. Аз в 2020 също започнах да работя по себе си реално. И много хора, всички бяха разделени в 2 крайности. Да. Или хората много почнаха да израстват, или точно обратното. Което пък по една страна е хубаво, защото те дето почват да в крайна сметка. Много добре. Значи все пак бързо стават нещата. Да. Защото за мен 4 години да се развиеш до така степен, да стигнеш до момента да правиш събития всеки месец и така нататък. Да, от такава гледна точка, да. 4 години не са много време, не са малко. Да. Да. От такава гледна точка при всички положения. Но от гледна точка на, ако гледаме чисто и просто цифричките, нали, за 4 години има хора, които доста по-така напред. Но това пак зависи с кой се сравняваш. Аз лично не го правя, аз не се сравнявам по такъв начин с хората. Имала съм периоди по-такива, като съм по-даун и си мисля за тия неща. Съм си мислила, даже, нали, примерно, то обикновено зимата с тия периоди при мене, съм си ги мислила, но като цяло много... Аз имам и видео, в което разказвам точно за това, за сравнението, как можем да се ползваме от самото сравнение и как да го правим адекватно, защото зависи с кой се, абсолютно да е мотивиращо точно, а не да се смазва, защото това няма смисъл, за какво? И така че но при всички положения има невероятно така голямо развитие в мен и съм много щастлива за всичко, което се случва. Много. Аз много обичам, това е много го правя и ми е много приятно да го правя, да си правя равносметки. Отделям си един ден или някакъв следобед, в който се прибирам вкъщи или където да съм, няма значение. Просто спирам за момент и така разсъждавам за това, коя съм била аз преди 4 години, преди 1 година, преди 3 години, преди 5 години се тая и коя съм аз сега. И това е супер интересно, защото при мен наистина аз минала през много трансформации. Имам много. Ти, ако ми видиш снимките от 2017, няма да ме познаеш. Тоест, те са много видими трансформации. По принцип, ти къв си отвън, такъв си вътре. Винаги се отразява, нали? Това е малко един затворен кръг, реално. Точно, да. И като минеш през някаква дълбока трансформация, обикновено това се отразява нали, и във външния ти вид. И при мен е много видимо и много обичам да си правя такива равносметки. Аз затова и постоянно
апелирам към хората да пишат в дневник, в тефтер, защото може много ясно да се види разликата. През това освен снимките, нали, но и видеа. Аз снимам видеа, имам така в Snapchat, това, което правя като така за себе си. Snapchat е апликация, която аз използвам само и единствено, за да снимам видеа от време на време, когато усетя, които никога не гледам или примерно не гледам в следващите 1-2-3 години и които си само за мен за спомен. И примерно това какво значи? В някакъв странен момент съм, някъде съм и си вада телефон и снимам и си казвам, сега съм тук, чувствам се по едикъв си начин, много ми е странно, защото какво си. Споделям, просто като видеодневник един вид. Но не го гледам, за да забравя за това нещо. И сега в момента имам видеа в някакви такива моменти на равносметка, скролвам надолу, цъкам на случайен принцип и виждам колко коренно различен човек съм била. Дори и 2020, когато вече бях тия неща, вече бях инвестирана и ангажирана, видеята ми са много смешни, наистина. Смисъл, много е сладко да се видиш колко си бил. Той гласчето ми е на дете, наистина. Той и растеш също. Самата интонация. Ти кой набор си? Абсолютно. Аз съм 9-8. То тогава растеш още. Абсолютно, да, абсолютно растеш, да. Ама съм сигурна, че в момента, както съм на 26, на 30 ще говоря по друг начин. Други ще са ми думите, интонацията, тия неща, разбираш. Той самият ти глас също се променя, ясно, обаче начинът, по който се изразяваш, жестовете, мимиките, погледа, всичките тия неща се променят и е готино. Да. Интересно. Да, така е. Аз поне това е лично моя визия. Смятам, че след 25 нататък вече са по-съзнателни промените. До 25 малко несъзнателно се случва промената, защото той мозък просто расте и се развива самостоятелно тогава. Бих казала, че честно казано, аз мисля, че при някои хора със сигурност след 25 става по-съзнателно, при други е след тая, че са на 20. Някои от 15 са почнали съзнателно. Да, при други пък и на 50 пак не е съзнателно. Да, много индивидуално. Няма как да се обобщи цялото нещо. Да кажем общо. Какво смисъл, имаше план напред за Кванта като цяло? Какво се изразява, така да се каже? Защото само събития, нали? Интересен въпрос, да. Това беше въпрос, който си зададох и аз преди няколко месеца, около май месец. Тогава някакси се усетих, че имам нужда от някакво разчупване. Забелязах, че не ми се качват постове повече. Разбира, такова ми беше, но не ми беше вдъхновено един вид. И тогава си, по принцип, когато влезем в такъв етап на невдъхновение, това, което се случва, че това невдъхновение обикновено идва вследствие на монотонност, на повтаряне на едно и също нещо постоянно. И в един момент това нещо губи, как ти кажа, инерцията, която е била, нали, която е хванала. То интерес може да загубиш. Да, абсолютно, но то интерес идва с действието също. Тоест трябва малко да разчупиш нещо, да попромениш и да се предизвикаш. Тоест за мен в този момент беше важно аз да направя нещо ново, защото съзнах как аз от 2 години, още от всеки да си бъде едно и също. Качвам постове, правя събития, да, готино, различно, всяко събитие е различно, но вече не ми беше нещо ново. Не беше нещо, което ме предизвиква и което ме изкарва от зоната на комфорт. И тогава си казах, добре, дай да направим един план за това как може да се развие това цялото нещо, нали? Как може да го качим на следващото ниво. И тогава различни идеи дойдоха. Някои от тях вече са действия, например това с коучинга. Тоест, тогава аз реших, че искам да работя по-индивидуално с хора, защото да, събитията определено могат да действат трансформиращо, особено ако са ретрити, защото са за няколко дни, но забелязах как при хората има едно нещо, което е добре, сега на събитие сме и е много готино, много е висша енергията, много го усещам тук, но как това нещо в реалността да продължи? Как да продължа живота си по нов начин? И това забелязах, че така няма и някой го казва, питат ме и така нататък. Тоест очевидно е болка на нали, хората, с които работя по един или друг начин. И оттам насетне се замислих как аз съм добра в това, пък до този момент информацията съм я давала основно по YouTube, но това пак не е индивидуална работа. Това е споделям своя опит, споделям знанията, до които съм достигнала и които по някакъв начин са проработили за мен. И тогава дойде идеята нали, започна да работя по-индивидуално с хора. Занапред ще бъде в група, т.е. няма да е само така лайв коучинг one-to-one, ами и в група, защото така е много, много силно. Аз самата постоянно така се
обучавам, хода на обучение, нали, инвестирам в собственото си развитие, разбира се. То няма как без това. Да, абсолютно да. И виждам как в група също много силно се получава и искам да го правя. Иначе за самата кванта, честно казано, как ти кажа, събитията ще си продължат при всички положения. Разнообразието би дошло от нови хора, с които работя. Ново нещо, което също ще ме предизвика е ретрит в Бали, да кажем. Това е нещо, което предстои за 2025 година, което е нещо тотално различно. А това си го сложила като... То вече е факт. Вече го има. Да, вече е факт. В смисъл, вече всичко е готово. Просто в момента си тъкат записванията, да. Яко. Това е нещо, което е, нали, ново и вълнуващо, защото беше мечта моя, нали, да отида там като цяло. Не да направя ретрит, но така се случи, че получих добро предложение, направихме ретрита и сега си тъкат записванията за март месец, 3 до 14. Така че ако ти се разнообразява нещо, заповядай, да. Да, и за това е нещо готино. По този начин гледам да дигам така нивото на събитията, от гледна точка на това да са все по-разнообразни, все по-пъстри, все по-така в дълбочина да се влиза, което става и по естествен начин, защото аз също раста. В смисъл, с всяко едно събитие, което правя, все повече и повече мога да усещам и да действам адекватно. И оттам насетне вече другите неща, които са така предстоят за мен личностно, е да предлагам все повече и повече възможности за работа с мен по какъвто и да е било начин. Било то онлайн курсове, било то телеграм група, примерно си направих, което също беше много за мен. Да, видях го това. Да. Аз дори не знам какво постваш там, обаче. Не съм я Ами там споделям неща, които не бих споделила основно. Да кажем, неща, които не бих споделила на другите канали по една или друга причина. Сега ще ти кажа какво имам предвид. Но споделям и много ме кефи там възможността, която си подарих да бъда спонтанна и да споделям наистина вдъхновено. Аз затова я направих и безплатна, защото всички ми казваха поредното безплатно нещо от теб. Между другото, това, което е готино от моята аудитория, за което наистина Евола ви правя на вас, защото много хора ми пишат, че искат по някакъв начин да подпомогнат работата ми. Да. Питат ме за Revolut, питат ме за, нали, казват ми някакви идеи. Примерно бутона Thanks, който си сложих под YouTube видеята, аз изобщо не знаех какво е това. Никога не бях виждала или забелязвала, че ютуберите го правят това нещо. Някакъв човек ми писа в Instagram и ми каза: не виждам такъв бутон при теб, защо нямаш? И аз бях някаква такава, какво е това, нали? Разучих и видях, че също така хората могат да даряват на канала. Да. Супер яко. Включих го, започнаха да го правят. Тоест, много така хората искат и това наистина мен много ме радва, защото това означава, че получават стойност. Това осмисля работата, която правя. И всъщност да, и в началото идеята за Телеграм канала, нали, дойде всъщност от един курс, който правих, и оттам всичките ми приятели бяха някакви такива: човек не направи го платено и така нататък. Обаче, когато го направя платено, в моят случай, в много други случаи това работи и е супер, но аз исках да бъде по вдъхновение. Да нямам задължението да качвам поне един път седмицата, примерно, да трябва да има нещо. Да, аз исках ако тази седмица съм вдъхновена, да кача 20 пъти, ако другите 2-3 не съм, да не качвам и това никой да не го притеснява и мен да не ме притеснява. Нали, хубавото нещо на безплатните неща. Точно. И всъщност се получи доста яко, защото аз обикновено те историята ми са такива от колата. В колата, като съм... Да, аз преди някакви хора си мислят, че аз там живея, защото буквално... Да, наистина, защото наистина всичките ми историта са оттам. Но това е защото, когато се кача в колата, е момент, в който притихвам и съзнанието ми не е толкова насочено навън и съответно започват да текат някакви такива размисли, осъзнавания и така нататък. И това, което до този момент правих, аз си продължавам да го правя, нали, но просто до този момент беше вада си Инстаграма и снимам някакво стори. Докато сега обикновено записвам войс, който след това, гласово, в което се и отпускам, защото като Инстаграм стори, сега гледам да не са по 4 часа, да не са някакви дълги, да не вляза някакви, пак съобразявам се. Докато си отворя телефона и запиша войса някакси, 10 минути говоря, 15 минути говоря и си ми е свободно и е буквално все едно да ти запиша войс на тебе, все едно към приятел, разбираш, просто и така да споделя
мислите си и става по готин начин. Споделям, не знам, и най-много ме кефи всъщност в този телеграм канал, че то всъщност това беше първоначалната основна идея или мотив по-скоро, че има възможност да се образува общност, защото хората могат директно да се свързват както с мен, така и едни с други. Това в YouTube става по много по-повърхностен начин, защото са коментари. В Instagram да не говорим, нали? Там е доста по-различна играта и съответно аз исках пространство, в което да сме си наши хора и като под наши хора им преди просто аудиторията, с която резонира с мен, която иска да бъде там. И се получава много яко, защото поствам аз нещо. Примерно от 8-8, нали, говорихме за това нещо. Аз си бях вкъщи, направих си какао, по супер естествен начин започнах си моите си там процеси на манифестация, на всякакви такива неща. И буквално штрак една снимка, споделих поздрави от моя 8-8. И отдолу 15 снимки. Един на залез, друг на Витоша, трети на морето, четвърти. Супер яко. И се споделя, и се говори, и се коментират теми и така нататък. И това мен много ме радва, защото идеята в крайна сметка, аз затова всъщност започнах събитията, защото идеята беше тази общност, нали, която се образува от YouTube, да се пренесе и на живо. И да се запознаваме, и да си говорим, и да се свързваме, защото нищо не може да се сравни с тази комуникация. И това се получава. Се получава категорично. От мои събития хора са смисъл, гаджета много са се получавали. Да, много яко. Вече такива, които дори живеят заедно, преместиха се в други градове и така нататък. Най-близките ми приятели в момента в живота ми са такива, с които съм запознала на мои събития, примерно. Супер яко. Тоест, получават се нещата и се случват така. Ами да. То като отвориш, така да се каже, шлюза, портата за потока и то се вървят нещата в един момент. Да. Просто стават много, много готино. Значи те са много, как да кажем, много са свързани всички неща, които си направила. То това е хубаво. То това е нормално в крайна сметка. И са, поне в моята глава аз ги подреждам нещата много на нива. Да. В смисъл, защото примерно с YouTube това е много обширно. Там можеш да с много хора да говориш, но не можеш да задълбаеш много в нещата. Точно така. В смисъл, можеш да задълбаеш в информацията, но не можеш да задълбаеш в процеса. Точно така. Много добро. После на събитията вече можеш да влезеш още по-надълбоко, но отново нямаш индивидуалния поглед над живота на човека и после като станеш вече коучинг с групи, пък и индивидуално най-вече. Абсолютно, да. Много ми харесва тази фония, която образува. Да, точно така, да. Точно така, защото реално можеш да помогнеш малко на много хора с YouTube, но можеш да помогнеш много на малко хора индивидуално. Точно така. Браво. Супер. Вдъхнови се за пост, да. да пиша статии и работи, да, много, абсолютно е така. Точно така е, да. Всъщност, постоянни клиенти ли имаш като за коучинг или... Аз коучинга го започнах преди 1 месец, да кажем. Много скоро, но има интерес. Имам си вече клиенти, с които започнахме да работим. Аз предлагам 2 основни услуги. Едната е пакетна, другата е индивидуални консултации. Индивидуалните консултации са такива, в които ти идваш при мен, говорим си, нали, ако искаш да продължаваме, ако не, нали, това е. Другата вече, която е пакетна услуга, се състои от така малко Тя е малко по-интензивна като работа, защото има няколко срещи, които провеждаме и с тия срещи правим програма, по която да се движи съответния човек. Задачи им даш. Да, той в личната работа пак има задачи, но са малко по различен начин зададени. Докато вече в пакетната услуга, в смисъл там се инвестира и човека в дългосрочна работа и това съм забелязала, че ги как да кажа, по друг начин подхождат към самия процес. Т.е. те влизат в срещите с идеята, че ще работим интензивно и дълго време. И това нещо, то дълго време пак не е съвсем дълго време, но просто по-дълго време. Няколко срещи са или как? Да, няколко срещи, които тук вече избираме как дали да са седмично или на 2 седмици, зависи от човека, зависи от работата, която предстои. Но по друг начин, защото аз самата съм такава, ако отида при замисли се. Отиваш, примерно, на психотерапия при някой и си там и си говорите някакви неща и, нали, лафите си. И след това малко го има и това,
Ако, примерно, не знам, дори да харесаш човека, да имаш клик с него, да си кажеш, примерно след 2 седмици с някакъв такъв, сега се чувствам добре, за какво пък да ходя, примерно. Или с някакъв такъв, да дам сега пак пари, айде следващата седмица, защото сега тук имам други харчове. Тоест, човекът не поема отговорност напълно за процесът. Mm-hmm. Пак може да се получи индивидуална работа много красиво и много дълбоко и се случва, но казвам, че когато е в така по-дългосрочно партньорство, така ако мога да се изразя, хората се инвестират по друг начин. Просто все едно да си купиш курс. Нали, когато или примерно да се запишеш на някаква школа, на някаква програма, която знаеш, че ти влизаш и започваш един процес, който ще отнеме известно време, по друг начин влизаш и съвсем по различен начин протича цялата динамика. И затова и всъщност аз в един момент ще започна и с групи да работя. Просто в момента придобивам опит. Да, точно така опит. Да, и да видя болките много защото може да направиш пол в Инстаграм и да питаш колко от вас намират самотата за проблем. Файн, окей, ама и аз се виж с 20 човека индивидуално, да видим да задълбаеш вътре. Точно така, всеки един какво ще ти каже, откъде идва, какво. И аз ти казвам, направил съм до този момент примерно 15 на 20 срещи. Има толкова любопитно как се повтарят много неща в много хора и е много любопитно да видиш как самите динамики в хората са много идентични. То сега има го и факта, че аз съм на мнение, че всеки един човек привлича това, което е. И в крайна сметка, примерно при мен идват хора до този момент всеки един, който е дошъл при мен, е категорично с проблем, който аз съм изживявала. Не е имал такъв, който да ми каже нещо, което не съм изживявала, което аз отдавам на полето. На факта, че светът е огледал на теб самия и ти привличаш това, което си. Малко зависи от бройка, според мен. От кое? От бройка. Количество. Като станат 1000 човека, си ще има някой, който е живял нещо, което не си живял. Това съм замислила. Възможно е, да. Абсолютно да. Най-вероятно, ще видим, айде тогава пак ще си говорим да видим как ще станат нещата. Напълно е възможно. Аз затова и правя смисъл, затова първата среща с мен е безплатна. За да може да се усетим. Да, абсолютно, да. Абсолютно. Смятам, че като цяло дори неопитни, за мен това е начинът да се работи от сърце и да видиш ти усещаш ли ме мене? Защото да, в YouTube може много да те кефия и много да си научил и да си видял, ама в разговор с мен дали ще е същото. Mm-hmm. Ако не ме усетиш, няма никакъв проблем. Изговорили сме с някакви неща и окей. То може и да е полезно даже. Абсолютно. Да. Това е идеята, най-вероятно. Абсолютно, да. То си е, как да кажа, първата среща не е да те питам ти на колко години си, как си и някакви такива тъпоти. Ние задълбаваме, влизаме в абсолютно същата дълбочина, в която влизаме и по принцип. Първата среща си е абсолютно сеанс, абсолютен сеанс, по същия начин, по който би го провела и ако е платен. Но просто идеята за мен е да видя и аз дали мога да ти помогна, защото ако ми кажеш неща, с които аз не се чувствам компетентна да ти помогна, в никакъв случай няма да се ангажирам с това нещо. В никакъв случай това е тотална отговорност, която всеки човек, който работи с хора, трябва да поеме и трябва да я наистина осъзнато, защото майната им на парите, човек, смисъл... Не трябва да знаеш къде са границите. Абсолютно. И ти работиш с хора и променяш животи. И това е много, много, много основно важно нещо за мен. И точно затова първата сесия е безплатна. Ако не се усетим, няма проблем. Със сигурност аз съм абсолютно убедена, че всеки един човек има какво да вземе от разговор с всеки един друг. Особено като е в такава динамика, защото ти все пак отиваш с някаква идея, говорите за някакви по-дълбоки неща. И се случва. Забелязала съм го и по самата себе си. Сеанси с хора, терапевти, с които не съм и лайф коучове също, с които не съм продължавала работа, защото не съм ги усещала по един или друг начин, съм имала много. И от всеки един разговор с тези хора, с които не съм продължила работа, съм си взела много. Тоест съм получила доста осъзнавания, доста така добра, как да ти кажа, храна за размисъл. Да. Но просто не съм ги усещала и не съм продължала. А в други случаи, между другото, има такива моменти, в които не съм продължавала заради лична съпротива, защото знаеш какво става? Идва човек при теб и си говорите за нещо. И той ти споделя, примерно, да кажем,
Ще дам пример със себе си по-скоро, за да не е такова. Да. Примерно отивам при терапевта и съм някаква такава. В мен много живея в оцеляване, защото нямам пари, парите ме притесняват супер много и това не ме кефи, така. И той ми казва, добре, сега, почваме да говорим за някакви неща аз осъзнавам, откривам някакви неща, вдъхновена съм, супер добре протича сеанса и в крайна сметка не се записвам за повече. Защото примерно ме е страх, че остана без пари. Какво означава това нещо? Аз съм в програмата в този момент. Съпротивата ми се включва и избирам да не работя за това нещо. Ако съм съзнателна и си кажа, излизам от тази програма, мигновено в момента, какво ще направя? Ще си купа 2 сеанса за напред. Разбираш ли? Да. Тоест това е пречупването на програмите, което обаче е много фин процес. Със сигурност не всеки идващ е на това положение в този момент и това е окей, т.е. ако на някой му се включат в програмите и реши да не продължи, дали съм аз като гост, като така клиент на друг или мой клиент, тотално окей и така. Сега в крайна сметка то всеки си е в различно положение в живота, не се знае къде ще е, как ще е, какво ще е, така нататък. Но го има нещо, че поне съм забелязал и от други курсове и общности, където съм. Има хора дори, които всичко биха направили, за да бъдат в дадена общност или да бъдат в някакви сеанси или да имат някакви взаимоотношения, би било такива професионални предвид. Ако видят, че има стойност за тях там. Абсолютно. И абсолютно. Ако това нещо по някакъв начин им помага в живота. Точно така, да. И всъщност от един месец го правиш, не е много време, но има ли случаи, където някой идва примерно само за един сеанс? Да. И след това се записва вече за цялата програма, която си има такива на доста, нали? Абсолютно, да. То даже, ако питаш мен, поне според мен, това е по-натурално да отидеш един път някъде. Точно. Те да се запознаят с тебе, ти да запознаеш тях, както каза, то първото е безплатно. Нали? Точно така. И вече след това човека да реши, сега искам ли втори или искам пакет, нали? Или искам ли изобщо и така нататък. Точно това е идеята и много хора идват за един път и не избират да не продължат. Много други пък избират да продължат, защото искат. Много хора са ми казвали, примерно, човек, аз знаеш от кога чакам да започнеш да работиш с хора индивидуално, нямах търпение за този момент. Аз даже не съм го и промотирала още това нещо. Тоест аз не говоря много за това. Сега видеото, което днес качих, всъщност е първото, в което аз споменавам за това нещо, че работя така. Може би всъщност, да кажем, има още едно. Мисля, че за в лечебното годуване говоря за това. Аз мисля, че не съм говорила супер много за това нещо и сега те първа, почвам така да разпространявам тази малова. Да. Значи ти първа ще се запълниш времето, дето се казва още повече. Да, Боже, да. Много е яко, аз много ме кефи работата. То със сигурност. И то реално ти с годините ти си изградила една аудитория покрай себе си. И хора, които ти само казват, защото те искат реално да работят с тебе. Да. И... Което е супер в моят случай, да. Реално да. В смисъл, малко или много... Аз пък как виждам малко или много, то все едно съдбата те кара. Да, абсолютно да. Абсолютно да. Да. Точно това, което ти казах, че се едно ми се постила по някакъв начин. Това е се едно следващия ход. Сега тук малко може на тангента да отида, но реално погледнато това в живота всичко се случва така. Малко е причинно-следствено цялото нещо. Да. Като си тръгнала по един път, ако наистина сме избрали да ходим по този път, те нещата просто ще се случат. Да. Стига ние да продължаваме поне малко действия да правим, нали, защото... Абсолютно да. Абсолютно да. Със сигурност това си е голяма част от целият процес. Да, така. Много готино. Че яко. Но яко аз го правя, защото как ти кажа, чувствам се вдъхновена след всеки разговор с човек, защото аз виждам в погледа им как има смисъл. Това, за което си говорим, това, което казвам, това, което те достигат до като осъзнаване. Има смисъл и това много ме изпълва. Много. Така че да. То си е като и терапия за тях.
със сигурност. То си е, да. Да. Това, че не е психотерапия или не съм с едно психолог или нали, нямам тази диплома, няма никакво значение. В смисъл, лайф коуч не е нужно да бъде терапевт. Да, така. Аз нямам нищо такова, не Да, малко да. хора, които са ми били на гости Абсолютно. тук, са ми казали, тук направо емоционална терапия ми правиш. Точно така, да. Точно. То явно е напълно нормално да се случва това Точно. нещо. Точно. М. И слава Бог, живеем така в времена, в които все едно вече не... Как да кажа... хубаво е да има регулация между другото. В смисъл, аз това преди малко също тръгнах ти го казвам, защото съм имала такива... като говорим за отговорността на човек да работи, защото на мен да започна да работя лично с хора ми отне виж колко много години, нали? Смисъл да се почувствам уверена, но не е уверена, че много ги разбирам нещата, ми се едно уверена в това, че аз мога да бъда от полза по някакъв начин. Това е. И съм имала много сеанси, в които хората квалифицирани, дипломирани терапевти нямат представа какво правят. Ама наистина нямат представа какво правят. И аз си го казвам прилично на човек, който има известна осъзнатост, има разбиране за вътрешния си свят. Писала съм такива имейли, в които аргументирано им обяснявам защо сеансът не е окей и защо не е окей по този начин да работят с хора, защото аз буквално съм замисляла как ако някой истински, защото ти когато отиваш на сеанс при някой с идеята да ти помогне, ти отиваш супер отворен, обикновено. Да. Защото си достигнал някакво състояние, в което осъзнаваш, че сам не можеш към момента, имаш нужда от някаква асистенция. Така. И отиваш някъде и си отворен към различни мнения. Особено ако изпитваш това усещане за отчаяност, за отчаяние. Тогава направо си податлив тотално. И съответно аз съм била в такива състояния и съответно отивам, намирам някакъв човек, отивам и сеансите са протичали по такъв начин, че аз по време на сеанса не разбирам колко е неадекватно това, което се случва. Обаче си тръгвам и се чувствам супер зле. Супер зле. Още много по-зле, отколкото преди това. И сядам и размишлявам. И си задам въпрос. Но това аз го правя. Т.е. аз сядам, размишлявам. Съзнателно, питам се. Точно така. Защото вече ги правиш тия практики. Именно. И се питам, защо това в момента се чувствам така? Какво в разговора ми повлия по този начин? Така. И разбирам. И започвам да разнищвам, изхващам и така. И аз всъщност пиша тия имейли, защото смятам за отговорност към самия терапевт също да му изкажа, аз разбира се, не храня. Аз буквално изказвам откровеното си мнение в този момент, защо смятам, че това не е окей да се прави. И съответно да, и съм се замислила в тия моменти, а как ако си човек, който не умее да прави това нещо, теб ти влиза тази информация, ти си в това отворено състояние, влиза ти тази информация и тотално може да ти се обърка, как да кажа... Може да чупи живота на някой. Да, абсолютно, Буквално. абсолютно. Наистина е така, което не е окей. Трябва да има някаква отговорност, което, в смисъл, самите хора, с които съм работила, аз не... съм сигурна, че не влагат негативно намерение в това нещо, но това цялото нещо беше с идеята, че няма... Важно е хората да усещат другия човек, с който работят и да го има този клик с човека, терапевта, лайф коуча, все тая, няма значение. Да има това вътрешното усещане. Да, интуицията реално. Да. Това, да усетиш наистина, че този човек може да се сработите по някакъв начин. Защото има всякакви хора. В крайна сметка. Не говоря да е лоши, добри такива неща. Не такива субективни работи. Нали? Всякакви хора от гледна точка и на морални ценности, разбирания, вярвания дори, защото той един човек може да е терапевт, ама той може да не практикува това, което терапевтира. Точно. Абсолютно. Категорично, да. И то може би оттам идва това, което го казваш, че отиваш на сеанс някъде и после чувстваш дали от цялото нещо не е както трябва. Това а за мен би се случвало, ако човека, който е терапевта, не практикува своите учения. Да, и мога да ти потвърда в този случай, че беше така, да. За мен няма друга логична причина защо да може да се случва това нещо. И то може би оттам идва и увереността също, макар че не е точно. Но ако идва от сърцето при тебе, ти първо си практикувала супер много със себе си.
След това си започнала да споделяш и си видяла, че това, което си практикувала и нещата, които си научила, реално хората са им полезни и им помагат. И чак след това може да се отвориш към това реално да отидеш и да променяш живота на хората, защото... Точно, особено на личностно ниво. Също и с събитията, между другото, с събитията също имам все едно... Внимавам как отивам на събития, с какво настроение съм, как се чувствам вътрешно. Разбираш ли, т.е. ако до сега не се е случило, слава Богу, нали? Но ако не се чувствам капацитетна и способна да държа поле в този момент, няма да го направя, защото това е отговорност към хората, които са там. Някой път обаче нямаш избор. Представи си, идва събитие, всичко точно, вечерта, няма проблеми, ставаш сутринта. Ами, зависи каква е... сега, със сигурност има известна доза... С практика, но има известна... Тук е от ситуация до ситуация. Едно е да си професионалист, друго е да си хипар. Нали? Да. Защото много има такива отвяти хора, които са... Аз съм била една от тях преди години, които са много, нали, на чувствам. Днеска не го усещам, утре го усещам и така. Така не се живее. Това не... Да, това буквално така не се живее, това не е окей. Защото, как ти кажа, има събития, ретрити, примерно в спомням ретрит, на който аз организирах, който беше точно когато имах беше началото на разтърсващ етап за мен. И аз вече бях започнала много така да съм разклатена, не знаех какво точно става, не се чувствах добре и така нататък. И изобщо не ми се занимаваше с този ретрит. Обаче в този момент седнах и си казах, виж какво, дръж се като професионалист. Имаш отговорност, реално. Точно така. За следващите 4 дни ти нямаш проблеми. За следващите 4 дни ти не си Филипа с този и онзи проблеми, с тази и онази ситуацийка. Ти си Филипа, която организира и е домакин на ретрита и ще бъдеш там за тези хора. И в тези 4 дни паузирам си всичките неща, които ми се случват в живота и след тези 4 дни нали, се отварям и си казвам, добре, сега е вече време за мен самата да видим как мога, нали, да си така съдействам. Ако вече за мен, представям си, в някакви случаи има доста истински, нали, така дълбоко разтърсващи случаи, в които се случват, нали, от време на време, тогава за мен е окей да се дори и отмени събитие. Защото аз отивам, особено пък ако са и церемониални събития, женски кръгове и така нататък, ти отиваш там и наистина си много така отговорен си за поддръжката на полето, ако мога така да се изразя. Надявам се и аудиторията да ме разбира, но мисля, че ще. Тоест, да. Ти си организатора, реално. Абсолютно, да. Освен ако нямаш екип, нали, който да ти помага също. Да. Но... Не мога аз да отида и аз да влизам в процеси по време на събитието. Отивам там и... Няма как. Точно. Да. Ти трябва да си даже... Стълб. И аз го виждам като празен лист малко, обаче пълен с тази информация, която ти е нужна всъщност. Точно, да. Само. Да. Нищо друго, всичко се оставя, както го каза, на заден план. Но да, някой път. Да. Няма как. Дето се вика да не се случват такива неща. Да. Да. Между другото, точно това, което каза отговорността, аз иска да те питам, реално как постигаш това нещо да се държиш отговорно. Това иска да те питам, а ти го каза. Реално, то се случва малко или много с просто, не знам, по това как да го каза, все едно просто си казваш, това ще е толкова. Настройка и опит, да. Настройка и опит. Аз просто научих се на това нещо да бъда да бъда така. По принцип, винаги съм била отговорна към каквото и да е, каквото и да, нали, така съм научена като малка, явно. Да, аз съм и спортист. В смисъл, че това дисциплината, тези неща са ми били като малка така програмирани, нали? Тоест научила съм се на това нещо, но имах едни години след университета, в които пък влязох в другата крайност, в които бях точно хипарче. Разбираш, смисъл, буквално исках много да... Аз очевидно съм имала нужда от това нещо. Тоталното отпускане. Тоталното днес избирам това да правя и това го правя и не ме интересува. Ако имам някаква отговорност, тя може да почака, защото аз днес не я усещам и така нататък, нали? Това го имаше за известно време и разбира се, не е окей да продължи за напред. Зависи кой къде иска да стигне и какво иска да прави. В моят случай не беше окей да
как да кажа, не, че не беше окей, ми просто в един момент осъзнах, че То ти пречи в един момент. Абсолютно ми пречи. Ти се превръщаш в... Това е ниско проявление на женска енергия. Това е летаргия. Отпуснатост тотална, не мога нищо да направя, не ми се прави това, не ми се прави. Не може, трябва да има малко дисциплина и да вложиш малко и воля в нещата, които правиш и всъщност това да бъдеш отговорен към нещата, които казваш. Тук що всъщност не осъзнах, се сетих, че това тръгва и от отговорността към теб самия. Тоест, ако си отговорен към себе си, биваш естествено ставаш отговорен и към другите, т.е. към ангажиментите, които поемаш и към другите. Ако аз днес си кажа, искам да се науча да медитирам, от утре в рамките на 1 месец ще медитирам всеки Божи ден по половин час. Точка по въпроса. Не ме интересува как ще го правя, не ме интересува къде ще съм, дали ще пътувам, самолета, не самолета, сета, ще го направя. И в момента, в който човекът истински удържи на това, поема отговорност към себе си, казвайки го, и удържи на това нещо с дисциплина, с воля, с каквото му трябва там, това са мускули, които се тренират. Ако го направиш това нещо, какво се получава? Изграждаш доверие към самият теб, към себе си, защото си казваш нещо и го правиш. И тогава какво се получава? Увереността ти скача супер много. Това е изграждането на здравословната увереност. Не лайковете, не гледанията, не да ти казват колко си красив и прекрасен и успешен. Не. Това е външна валидация, която е супер, че я получаваме, добре, но не води до дългосрочно до дългосрочна увереност, здравословна, здрава, така, която да е истински изградена отвътре навън. Това изгражда. Да си кажеш нещо, ще го направиш и да го направиш и да си удържиш на думата и оттам насетне доверието ти и в процесите, през които преминаваш, се изгражда по естествен начин, автоматично. Така че да, аз малко се отклоних от темата, но да, това е с отговорността, просто дисциплина. Това са пак козирожки такива качества, но така е. Това, което каза, много ми помагаш реално с това, което каза на мен, защото аз, примерно, като малък не съм бил спортист, нищо такова не съм правил, не съм, деца вика, научен на тия неща по този начин. И беше нужно и е нужно сам да се научавам на тия работи. Аз от 2020 насам съм започнал. Равно само 4 години се уча на тия неща. Аз преди това изобщо, значи ако има някой, който не е отговорен към живота си и имаш състезание по това нещо, аз ще да съм на първо място. Значи си успешен в това, но, нали, с различни неща, както още в началото каза, нали, първо има някакви външни неща, които се случват, които те променят коренно. Те може за всякакви неща. При мен бяха спиритуални практики, така ще го кажем, за пред камера. Добре, схванах, да. Да, има го това част от нещата. Да, така е, но в последствие вече започнаха и съзнателните неща, като водене на дневник, записване на неща, медитации. Аз така се научих на йога всъщност, така както ти каза. Просто си казах всеки ден 6 часа ще правя йога. Да. Човек, ходим на домашно парти. Аз ходя с матчето и в 6 часа сутринта прави йога. Да, браво. Нали, и реално... Много яко, много скефно такива неща, да. Да, готино е наистина. И беше много... И наистина се чувствах много уверен в себе си. Това много ми помогна в цялото това, в израстване като цяло. И като че ли забелязвам, че напоследък малко съм излязъл от пътя. И да, но много благодаря ти. Яко, много срадно, да. И има принцип нов навик за около 66 дни, така, нали, средно. Да. Защото 66 как, нали, такова? Но да, за толкова се изгражда. Тоест, това означава, че поне за 66 дни трябва да правиш нещо последователно, за да може това да се превърне в автоматизиран процес за теб. И така, че това е нещо яко, хората могат да си принтират. Аз съм си го правила да си принтирам едно листче с 66 квадратчета, бум, всеки ден. Да, защото хубаво да има такава физическа манифестация на това, което се случва вътре, за да може да наблюдаваш процеси отвън. Защото ако си кажа, добре, сега 66 дни, всяка сутрин ще правя йога и 2 дни пропусна, после правя 2 дни, после 2 дни пак пропусна. Да, малко ще ми едно такова, не е яко това, ама като го виждаш, друго е. Като го виждаш така и ти като знаеш, че това тикче, какво прави тикчето? Допамин. И то допамин ще мотивира на следващия ден да го направиш пак. И ако не искаш да го правиш, ще си спомниш за момента, в който ти ще трябва да тикнеш там, нали, нещо. И би могло да действа като мотиватор това цялото нещо. Така че да. Това е много вярно.
Да. С записването и с стикване на неща. Стикване, поне и при мен е работило. Да, работи много. Аз съм наблюдавала съм, че и при много други хора работи. Категорично да, и то ти структурира и мисълта и процеса и всичко правите просто по-адекватен. Така е. Сега ние преди да почнем с нея, ти ми каза, че нямаш много време. И 40, да, мисля, скоро може. Да. Аз ще се радвам да си продължим на второ снимане да имаме по-нататък. Със сигурност, да. Като цяло, много... Аз ти казах в началото, много е готино това, което го правиш. Много е хубаво, защото го правиш от сърце и да помагаш на хората. И аз поне не съм забелязал да има много такива практици, особено за спиритуални неща. Да. Защото това аз го свързвам много с спиритуално, в крайна сметка. Да, не е нали, да учиш хората на бизнес или нещо. Да, абсолютно. Малко бих го нарекал малко по-езотерично, макар че може би не е точно. Много психология. Има много психология в цялото нещо. Има. Да. И... Да, Евала. За това нещо. Не знам къде ходих с тази мисъл, но... Ама накрая добре. Така добре. Добре го завърши. Да, честно казано, и аз не съм... Това беше всъщност в началото... Да, това беше един мотиватор за мен в началото, че нямаше много хора, които да правят това нещо. Имаше някакви, които така, единици, които слушах и ми бяха интересни. Много чуждо съдържание много слушах нали, по такива теми, но да, исках някакси за... На мен на български ми се говореше. Аз имай предвид, че тогава бях смисъл още исках да живея в чужбина, защото аз бях в Холандия, исках да замина пак за Испания, т.е. можех да говоря и на английски и в мен ми беше и по-лесно. Аз видеята, които записвах и за самата себе си, бях на английски в началото, защото просто мозъка ми беше свикнал така да работи. Това е видимо много и по първите ми видеа, защото аз тогава много чуждици използвах повече. Не чуждици, ами думи на английски, разбираш? Казвах, буквално думи на английски, което във времето се научих да не го правя, слава Богу, защото е доста... Български е богат и е по-добре да използваме нали, такива думи. Понякога сега се случва, но е по-добре. Така че да, но благодаря ти и радвам се, че оценяваш това, което правя. Аз пък скефа на подкаста, защото как да кажа, това е възможност хем да срещаш с готини хора, хем да даваш нали така value, щях да кажа. Тук що говорих за английски, да даваш супер стойност. Браво. Стойност на хората и така че съм сигурна, че... Аз това не съм го споделял много, сега ще го споделя на тебе и ще го мия на камера вече. Реално цялото нещо с подкаста, мен много пъти са ми казвали хора, че много мога да ги преразполагам да се споделят. Също както и на тебе са ти казвали това нещо. И много време се чудих какво да правя с това. Да. И много време се чудих какво да правя изобщо нещо онлайн, защото да сам да стигаш до много хора. И в един момент просто ми даде една такава идея. Отново в такова спиритуално изживяване беше реално. Виж ти, яко. И ми дойде нали, тази идея. И в началото наистина аз просто си казах, отново дисциплината просто си казах, аз трябва да започна, защото иначе ако не започна, няма да започна. Да. И то затова първите са някакви скандални неща, нали? Не е нещо, нали, то... В началото как да е, нали, в крайна сметка. Абсолютно, да. Ти виж моите видеа. Точно така. Направо съм много кринжум, като ги гледам. И реално аз това нещо го правя супер егоистично ще прозвучи, но аз го правя за себе си. Защото аз обичам да се запознавам с нови хора и съм наистина заинтересован в това как са стигнали хората до където са и къде отиват. Супер яко. Много, наистина това ми е много... Не знам, просто ми е интересно това нещо. И защото то мен ме учи на много неща. Да. И обичам да имам такива хора като те в живота си, като цяло. Защото средата според мен е много важна. И същевременно с това нещо вече идва цялата идея за цялото нещо, че искам да има общност и искам да направя с тази общност стартъп инкубатор. Защото има много хора, като нас, които имат грандиозно добри идеи и не могат да ги изпълнят или дори не стигат до там да ги вкарат написани някъде поне. Да. И искам това нещо да започнем да го правим в България. Много интересно. Да. Много, много яко. Много яко. Ами, сигурна съм, че рано или късно ще стигнеш до там. Така че, наистина,
се вълнувам за теб и за процеса. И е много за израстване и много за правене. Яко. Да, това го разбрах последните 2 седмици. Да. И това. Малко това при всички е така че лека по лека, цъката мъката стават нещата. Да, и според мен най-множество острите е да си помислиш, че си много добър. О, да. Да, ти в момента, в който си го помислиш, спираш растежа. Да. Буквално почваш или си надолу, или седиш на едно ниво рано и в един момент. Да, това ще кажа, че в един момент рано или късно. Никога не стоиш на едно ниво. Винаги или нагоре, или надолу. Да, няма как. Или правиш действие, ходиш нагоре, или не правиш действие и губиш знания. Да. И умения. Благодаря ти отново, че беше на гости. И аз много благодаря, беше ми много приятно да си поговорим, наистина. Радвам се и ще го направим пак. Да, задължително ще се радвам. Да, готино. Всъщност, аз това забравих да питам, искаш ли набързо да кажеш за този ретрит? Да, искам. За кое ми питаш? За Бали, нали? За Бали ретрита, да. Да, разбира се, че искам. Да, хайде ще сложа едно такова. В смисъл да разкажа за 2-3 минути. Така, да, разкажи. Може някой да се запише. Абсолютно, да, дай Боже. Хайде. Добре, ще ме питаш ли въпрос или аз направо? Давай. Да. Добре. Супер. Не знам какво те питам. Добре. Ретритът в Бали, всъщност идеята му е много яка. Идеята е тия процеси, които по принцип изживяваме трансформиращи по време на еднодневните събития или по време на кратките ретрити в България, да ги направим истински дълготраен процес, който да има това, което си говорихме с теб, да има така дълбока работа. И всъщност ретритът ще бъде 2 седмици, което само по себе си го прави доста по-така интензивен от обикновените. И идеята е, че ще работим по така личната трансформация на всеки един човек. Малко или много това, което се случва и в коучинг работата, и в събитията, комбинирано в едно. Тоест, всеки ще мине през различни процеси, които да го доведат до личността, в която иска да се превърне, в която иска да бъде. И разбира се, ще го правим в Бали, което е супер яко. В смисъл, това е буквално мястото за такива неща. И ретрита ще бъде от 3 до 14 март 2025 година. За повече информация могат отдолу да кликнат линкът, който ще сложи в описание. Да, точно така. Или да ми пишат, разбира се, и така. Супер. Аз съм заинтересован, между другото, ма ти ще ми кажеш. Яко, да. И само да кажа, че всъщност в самата цена е включено абсолютно всичко. Както билетите, така и екскурзиите, така и практиките, спане, храна, абсолютно всичко. Яко. Да. Така че да не се занимават хората. Да, не да плашиш хората с цената. Не, няма. Това е тайна. Да. Супер. Много се радвам, че ми беше на гости. Благодаря ти, аз също. До скоро. До скоро.